السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام Разкази на обещания Месия алейхиссалату вассалам ги разказах. За тях втория халиф Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху ги разказал в своите речи. Няколко ги избрах и ще разказвам. Всеки разказ или случка ни посветва и давайки внимание на нас за това, че членовете на джамата да увеличават своето знание. Онези, които имат знание за религията, те също да знаят, че какво се случва в света и също да знаят за историята. И онези, които проповядват мисионери и нашите другите граждани хора, те особено трябва да дадат внимание за тези неща. В нашето време тези неща много лесно човек получава, но един разказ от обещания Месия алейхиссалату вассалам, втория халиф така е разказал, който ни дава внимание да увеличаваме нашето знание и както е възможно човек да се внимава колко знанието има и какво е истинското учение. Също това разказва. Той казва, че обещания Месия алейхиссалату вассалам, слушахме този разказ. Той казваше, че беше един човек, който беше много набожен. Един вазир на министър на един царе, той се свързи с него и така той почна да хвали на него и той казваше, че той е много набожен и има връзка с Бога. Че един ден той хвалил пред царе, че вие трябва да се срещнете с този набожен човек. Тогава този цар каза, че онази ден ще отида при него и ако ти казваш, че той е набожен, ще отида при него. Но този министър веднага каза тези неща на този човек, че онази ден
Саре ще дойде при вас и вие трябва да говорите така, че вашите думи да действат на неговото сърце и той да стане, да бъде свързан с вас. И ако той ще бъде свързан с вас, другите хора автоматично ще бъдат свързани с вас. Но след това този разказ ни казва, че той беше луд човек, когато той мисли, че Саре ще дойде при мен и трябва да говоря с добри думи с него. И когато Саре дойде при него, той каза: о Саре, вие трябва да бъдете справедливи. Вижте, че при мусулманите беше един Саре Сикандър. Колко беше той справедлив и колко хората знаят за него. И Скандър, както ние знаем, че той преди пророк саллаллаху алейхи ва саллям, така и преди пророк Исус алейхиссалату вассалам, Иса алейхиссалату вассалам той беше. И той каза, че той е мусулмански Саре. Това означава, втория халиф каза, това означава, че той след пророк саллаллаху алейхи ва саллям е дошъл. Защото Скандър не беше при времето на четирите халифи, нито беше в времето на Хазрат Муавия разияллаху анху, защото той беше Саре. И така и Бану Абас, когато бяха владетели, той също не беше по това време. И ако Скандър беше мусулманин, тогава той може би в 4 или 5 век може би ще стане владетел. Но историята е, че истината е, че той беше стотини години преди пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И той каза, че той Скандър е мусулманин. И резултат това беше, че Саре отдалечи от него и веднага се върна обратно. Втория халиф казва за Муслим Мауд разияллаху анху, че да знаете история, то е не условие за живота, но понякога хора, които са неграмотни, те правят така. Кой каза на него, че ти да разказваш за историята? Затова знанието трябва да е правилно. И колкото каквото той иска да казва, че и той трябва да знае, че дали това е свързано с историята. И онзи човек има вреда от себе си. Когато човек само за показване представи на хората, че той е много праведен човек, тогава така има унижение за него. На второ място от Молви Абдул Карим Сахиб разияллаху анху за мекостта на сърцето на обещания Масих алейхиссалату вассалам и за болката на мусулманите и за човечеството. Той разказва един разказ. Втория халиф каза, че хората много бързо се молят против на някой човек. И това е нашата работа, че ние никога така да се молим против никой. И ние трябва да се молим за нашите врагове. Един ден ще дойде, когато те също ще се вярват. И Молви Сайф каза, че аз живеех там в едната стая до дома на обещания Масих алейхиссалату вассалам. Той беше в долния част на дома. И един нощ така слушах, че някой така плаче, както една жена, когато се роди дете, така плаче. И когато слушах и знаех, че обещания Масих алейхиссалату вассалам се моли и той казва на Бога: о моя Бог, има чума и много хора умират. О моя Бог, ако всичките ще умират, тогава кой ще вярва в теб?
Вижте, чума беше този знак, който беше дадено от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. За знака на таун, обещания Масих алейхи вассалам също е предсказал за тази чума, но когато идва, същия човек, за когото показва неговата истина, и той се моли пред Бога и плаче, че о моя Бог, ако всичките хора ще умират, тогава кой ще вярва в теб? Затова един вярващ, той никога не да се моли против хората. Един вярващ никога няма да моли против на човечеството, защото той става да спаси на тези хора от грехове. Ако той така се моли за тях, тогава как той ще бъде спасител? За Ахмадия джамаат за това, че той да бъде спаси на исляма. Ахмадия за това е дошъл, че той да спаси на мусулманите и те да имат това величество, което имаха в историята. Во времето на Бану Умайя, колко те бяха велики, втория халиф каза, че същото Ахмадия трябва да даде на това величество на мусулманите. Но с това условие, че те няма да имат слабости като Бану Умайя. И ние за това имаме тази работа, че ние да ги дадем това велико място. Затова никога да не се молим против тях. Разучете една персийска стихове от обещания Масих алейхи вассалам, които означават: о моето сърце, винаги трябва да гледай какво мислят мусулманите, че да не стане така, че от тяхната, гледайки тяхната враждебност, ти да се молиш против тях. И те обичат на твоя пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Заради този обич те не хвалят на теб и псуват на теб. Обикновените хора не знаят нищо за религия. Ходжите какво казват на тях, те също подчиняват това. И в нашето време така гледаме, че хората така правят. Те не знаят истината на Ахмадия джамаат. И когато разказахме истината, той веднага приел, имал промена в себе си. И така и на мен пишат неахмадите, че когато те знаеха истината за Ахмадия джамаат, веднага те казаха, че ние днеска знаем, че ходжите лъжат с нас. В Африка има такива случаи, където станаха Ахмади, те казаха, че ходжите неправилно ни разказаха за Ахмадия джамаат. Затова нашата молитва трябва да бъде така, че нека Бог на мусулманите да спаси от лошите ходжи. И те трябва да знаят истината и да даде им възможността да знаят истината. Амин. И разказвайки тези неща, че за един истинския вярващ трябва, че през когато има изпитания, болки, и тогава той трябва да знае, че Аллах иска доброто за него. Той каза, че Молана Рум писал един стих, разучите. Този стих на персийски език означава, че тези изпитания, които имат за народа, там има също награда от Бога. Той каза, че винаги обещания Масих алейхи вассалам, разказвайки тези стихове, казваше, че ако някой народ наистина ще станат мусулмани, техните всичките изпитания и проблеми, те станат, те ще докарват на тях благословите на Бога и награди. Всеки проблем, когато идва, че идва с тях също
улеснение и награди. Затова всичките мусулмани, истинския мусулманин е онзи, който вярва в обещания Масия алейхиссалату вассалам, който е истинския служител на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ние, които имаме проблеми, те ни докарват награди от Бога и благи вести за бъдещето. И това показва, че ние сме истинските хора на Бога. И когато има проблеми, идват благословиите, свързани с това. И това е нашата история показва, че когато имахме проблеми, тогава Аллах ни е наградил. И разказвайки тези неща, че лошите мисли действат, когато човек седи при някой лош човек, ако някой казва на някой, че да върши грехове, когато човек седи до някой лош човек, неговите лошития също действат на него. И безмислейки тези неща действат. И разказвайки тези неща, втория халиф разказва, че един път един сик студент, който четеше беше студент в държавния колеж, който имаше връзка с втория халиф. Един ден той каза, че чрез първия халиф той каза на обещания Масия, че първо вярвах в Бога, но сега в моето сърце мисля, че няма Бог. Тогава обещания Масия алейхиссалату вассалам отговори на него, че където ти седеш, трябва да промениш мястото в колеж. И след това той промени своето място и почна да седи на ново място. И след това той каза, че сега тези неща изчезнаха от моето сърце. Тогава, когато получи тази новина, обещания Масия алейхиссалату вассалам, той каза, където той беше, неговия съсед беше такъв човек. И когато той смени своето място, тогава неговите мисли също промениха. И един лош човек, когато казва нещо, тези неща действат на сърцата. И така и когато човек седи при някой набожен човек, когато той разказва нещо от тези неща, също действат на сърцата. И тези неща действат на сърцата в света, но хората не знаят. Младежите трябва да внимават с тези неща, и техните приятели и връзки трябва да бъдат с такива хора, които трябва да са добри. И така и програмите на ТВ, и които са възрастните, трябва да знаят. Те забраняват на децата да гледат програми. И те забраняват на децата да гледат такива лоши програми по телевизия, където те пишат, че тези програми не са за децата, но в самите, ако те ще гледат, и хората, децата също гледат тези програми, и друго, че не съзнавайки те имат тези неща действат по техните сърца. И ако родителите гледат такива програми, тогава че те да имат страх от Бога в своите сърца. Много хора гледат до късно и тогава те не се събуждат за сутринната молитва. Затова това е задължението на родителите, че те да пречистят атмосфера на своите доми, защото тези неща действат за възпитанието на децата. Втория халиф разияллаху таала анху разказва на едно място, че обещания Масия алейхиссалату вассалам казваше на някои хора за молитвата,
за молитвата, трябва да имате връзка с мен, трябва да дадете, да разказвате нещо, да правите, че тогава ще се моля за вас. Това е заради това, че втория халиф разказал един случка, че един човек отиде пари, един набожен човек, че нещо той беше. Тогава той набожен човек каза, докарай за мен халва. Той каза, той се очуди, че неговите документи бяха загубени. Този човек каза, че аз отидох само за молитвата и той иска халва от мен. И той се нуждаеше от молитвата, затова той отиде да купи халва. И когато той купил халва от магазина, и когато той дал на него този халва, и когато той гледа, че там беше неговите документи, той каза, че те са документите на моята къща. Затова аз иска да той да се моли за мен. И тогава той се върна с халва и каза на този набожен човек, че намерих моите документи. Този набожен каза, че аз само исках халва, че ние да имаме връзка помежду си. И когато има тази връзка, тогава моята молитва ще бъде приета за теб. Такива много случаи на обещания Масия алейхиссалату вассалам ние имаме, че когато един последовател за своята бизнес или за своето здраве, когато обещания Масия алейхиссалату вассалам с болката се моли за него, заради това, че той помага на вашата работа за проповед на исляма със своите пари и за тези ятави. Обещания Масия алейхиссалату вассалам имал връзка с такива хора за напредване, за добрите. Един път обещания Масия алейхиссалату вассалам разказал за две последователи. Той каза, че те отидоха в пазара да продават един кон. Другия каза, че това означава толкова, но който искаше да купуваше, той казваше, не, че това е струва по-скъп е този кон. Но който продаваше, той каза, не, аз не искам толкова пари, аз искам по-малко пари. Но който купуваш, казваше, че той те струва повече пари, аз ще ти дам повече пари. И обещания Масия каза, това е обикновен разказ за последователите. Те винаги искаха да напредват в добрините от един на друг. Аллах казва, че вие напредвайте в добрините от един на друг. Ако един върши работа за религията, вие трябва да вършите по-добра работа от него и да дадете жертва за своите неща. Ако всеки от нас така ще мисли, че той да работи само за материалните неща, ако той ще напредва в добрините и той ако ще бъде по-истинския човек от другите, и тогава той ще възпитава не само себе си, там той също ще възпитава на своите деца. И така ще има развитие за джамата. И те са нещата, стъпките, които всеки от нас трябва да има. И едно друго много важно нещо има, че всеки Ахмади трябва да даде внимание за това, че винаги трябва да помните, че всичките добрини
се свързват само с Бога и да напътства на някой, то е работата на Бога. И той е дал тази работа на пророците, че вие да проповядвате, но напътства само Бог. Колкото е възможно за нас, че с нашите усилия ние трябва да работим, но резултат ще идва от Бога. Да не мислите никога, че ако онзи човек ще бъде напътствуван, тогава я ще стане Ахмади, тогава ще има развитие. Понякога хората казват, че ако тези хора ще станат Ахмади, тогава ние ще имаме много развитие и ние също ще станем Ахмади. Втория халиф за това разказва, че някои хора дойдоха при обещания Масия алейхи салам и казаха, че в нашите село има такъв човек, ако той ще стане Ахмади, всичките ще станат Ахмади. И те не мислиха правилно, защото ако този човек ще вярва, тогава ще има много, които няма да вярват. И те ще бъдат врагове. И такава едно село бяха 3 ходжи. Хората казаха, че ако един от тях ще стане вярва в обещания Масия алейхи салам, ние също се вярваме. Един от тях той прави бейт на обещания Масия алейхи салам и други всички казаха, че ако един е вярващ, тогава какво означава това? Други две отказват. Има двама, които не вярват. И ако всичките вярват, тогава ще вярваме ние. И тогава другия също прави бейт. И другите хора тогава пак почнаха да казват, че тези двама не са неграмотни. Един от тях, който е грамотен, той не е правил бейт. Има такива случаи винаги. Хората, които нямат опит, те също това гледат, че ако този човек ще вярва, ние също вярваме. Но не става така. Затова нашето внимание, ние винаги гледаме към благословите на Бога. Ние уповаваме на нашия Бог и трябва да вършим нашата работа и да не гледаме към хората. Има много хора, уповават на тях, но на които те уповават, самите те имат проблеми и изпитания. Хората пишат на мен, че онзи човек, той каза, че той има такива условия, че ако ще бъдат тези условия, той ще стане Ахмади и ще имаме революция при нас. Но ние трябва да се молим за него, че нека Аллах да даде такива хора на джамата, които са праведни и добри и да имат развитие в религията. Амин. Обещания Масия алейхи салам, колкото имаше болка в своето сърце да пази на хората от лошития, затова втория халиф разказва Муслим Мауд разияллаху анху, че обещания Масия алейхи салам по неговото време беше една неграмотна жена дойде при него и хората гледат, че от каква фамилия тя беше от ниска фамилия. Я каза, че имам един син, молете се, че той да стане мусулманин. Обещания Масия алейхи салам каза, че изпрати на него при мен, той да слуши думите на Бога. И той беше първия халиф да се лекува. Обещания Масия каза, че той има дошъл тук за лек, той нека да идва при мен. Обещания Масия каза, че той беше много болен за туберкулозис. Когато той идваше при вас, обещания Масия алейхи салам посвети на него
и разказваше за исляма, но той беше много силен християнин. Когато действаха по негото и се сърце нещата на исляма, една нощ той каза на своя майка и изоставяйки своята майка в Кадиян, той се избяга към Батала. Там бяха християнин. Неговата майка също отиде през нощта до Батала и пак тя докара на него обратно в Кадиян. Втория халиф каза: много добре разбирам тези неща, че тия плачейки казваше, докосвайки ръка на обещания Масия алейхи салату ва салам, че искам, че той да стане мусулманин. И така най-накрая това момче стана ислям и след няколко дни той почина. Тази жена знаеше, че ако да се върне в религията, ако най-накрая действа някакво нещо, това ще бъде молитвата на обещания Масия алейхи салату ва салам, защото той има болка за исляма и той с истинската болка ще се моли за нейното дете. На едно място за възпитанието на обещания Масия алейхи салату ва салам, че както възпитаваше и проправяше грех слабости на хората. Когато има такива неща, понякога хората не стават добри. И обещания Масия алейхи салату ва салам възпитаваше с много добър начин. Един човек дойде при вас, който беше беден, и когато той говори с вас, той каза, че аз не купих билета за влака и може би това беше неправилен начин, както той е пътувал. Обещания Масия каза, давайки на него 1 рупи, че каза, че когато ще се върнеш, няма да имаш нужда, така ще правиш. И така той възпитава на него, че трябва да купиш билети и така да правиш както е закона. И за членовете на джамата, втория халиф много е казал на тях да бъдат трудолюбиви хора. Разказвайки една случка от обещания Масия алейхи салату ва салам, че беше едно момче, който беше неграмотен. Той живееше при обещания Масия алейхи салату ва салам. Втория халиф се спомня, че обещания Масия алейхи салату ва салам, при него беше едно момче, неговото име беше Панджа. Той служи на някой, работи, той почна да учи строителска работа, но той нямаше, той беше трудолюбив човек, той беше не Ахмади, и след това той стана Ахмади. Втория халиф каза, че той нямаше разум, че един път дойдоха няколко гости и тогава лангар хана нямаше отделна работа. Храната идваше от дома на обещания Масия алейхи салату ва салам за гостите. Доктор Мирза Якуб Заид, Хаджа Камалдин Сахиб, Мунши Мухаммад Хусейн Сахиб, Муджад Фара Амбей в Кадиян дойдоха и така един друг приятел. Обещания Масия алейхи салату ва салам приготвил чай за тях и каза на Фаджа, на този момче, трябва да дадеш на гостите този чай, че той да не забрави да раздава този чай, че вижте, трябва да дадеш чай на всичките 5 гости, да не забравиш това нещо. Един стар приятел,
Чираг Сахиб, той също беше с него. И когато те дойдоха с чай, и всичките гости отидоха при първия халиф разилата анху. И тези хора, те двама отидоха там. Чираг беше стар служител. Той първо даде на първия халиф този чай, защото той беше по-велик от тях. И най-първо той даде този чай, но Хаджа Сахиб, той взе неговата ръка и каза, че обещания Масия алейхи салам не е казал неговото име. Тогава Чираг каза, че трябва да разбираш, че въпреки че обещания Масия алейхи салам не е казал неговото име, но той е велик човек от всичките. Но той пак повтаряше същото, че обещания Масия алейхи салам каза не само за петима, не разказа за него, че той така имаше разум, че той не можете да разбира тези неща, обикновените неща. Но когато той трябва да учи за строителската работа, и така той учил тази работа. И затова тези хора в бедните държави и тук има такива хора, те могат да вършат много хубави работи, когато те искат да учат нещо, и така и също да могат да помагат на хората за любовта към Бога. Той разказва един случка. Беше един човек тук в Кадиян, след това той стана Ахмади и той имаше връзка с обещания Масия алейхи салам. Но преди да стане Ахмади, и обещания Масия алейхи салам не говореше с него до 3 години, защото той не харесал неговите думи. Защото един път неговото дете почина. Тогава обещания Масия алейхи салам отиде при него. И те имаха такава традиция, че ако някой идваше, неговия приятел, и тогава той плачеше до неговото идване. И така той плачейки и на големия брат каза, че Аллах много жесток прави с мен, че той моето дете умира. Но обещания Масия алейхи салам не харесва неговите думи и така не говореше с него. Но след другото време той отказа от тези думи и така той стана Ахмади. Втория халиф разказва, че за съществуването на Бога обещания Масия алейхи салам разказваше един разказ. Обещания Масия алейхи салам каза, че Хазрат Мир Мухаммад Исмаил Сахиб четеше един човек, който не вярваше в Бога, атеист. Един път, когато беше замърсение, веднага от неговото лице излизаха рам, но той не вярваше в Бога. И Мир Сахиб, когато питал него, че ти не вярваш в Бога, защо каза рам? Той каза, че направи грешка. Така излизаха тези думи от моето уста. Обещания Масия каза, че те са неграмотни хора. Когато има страх или когато умират, тези хора, които не вярват в Бога, те казват, че може би аз бях греших. Умирайки, той казва на другите, че да казва, че да не вярват в Бога, но гледаме, че когато те умират, казва, че има Бог. Че във всеки народ те вярват в Бога със своя начин. С обещания Масия алейхи салам, Аллах така помагаше на него за неговото сърце. Втория халиф разказва, че обещания Масия алейхи салам как имаше болка за любовта на Бога, че той е написал тези думи в
в своята тетрадка и вземайки тези думи аз ги публикувах, че той не искаше да показва тези неща на другите, защото той искаше да говори и се моли с тези думи пред своя Бог. И така той написал с такива думи за своя Бог. Обещания Масия алейхиссалату вассалам не написал тези думи да показва на другите хора, но аз имах достъп до неговата лична тетрадка и взех тези думи. В тези думи обещания Масия алейхиссалату вассалам, казвайки на Бога, казва, че о моя Бог, как да изоставя на теб? И всичките приятели няма да могат да помагат на мен, защото ти само успокояваш на мен и помагаш на мен. Всеки Ахмади нека да стане, да има той добър характер. И втория халиф ни е посветвал за тези неща и как той е дал своя пример на другите и как той беше добър с враговете, разказвайки. Втория халиф каза, че един приятел разказа, че от индуистите беше един човек, неговата майка стана много болна. И когато той не взел кастури от другото място, той дойде пари обещания Масия алейхиссалату вассалам срамувайки. И той каза, че ако имате този лекарство мушк, тогава дайте на мен, може би 2 или 3 рати. Много малко това лекарство трябваше него, но обещания Масия алейхиссалату вассалам взел много това лекарство, повече от това. И каза, че вашата майка е болна, дайте на нея това. Да бъдем търпеливи. Какво е учението на обещания Масия алейхиссалату вассалам? Втория халиф каза, че обещания Масия алейхиссалату вассалам казваше, че чумата, думата таун излиза от тан. И това е някой да хвърли копия на някой друг човек. И за това, че Бог, който е дал, знае тези неща, той е всемогъщ. Днеска той пак няма да мълчи и ще помага на нас. Ние ще мълчим и ние ще кажем на джамата, че те трябва да бъдат търпеливи, да показват на хората, че има такъв джамат в света, че те въпреки гледат, че враговете вършат много лоши неща с тях, но те са търпеливи. И разказвах на вас, че как с болка обещания Масия алейхиссалату вассалам молеше, че да не се молите против на другите и винаги бъдете добри с другите хора. В молитвата да има особен начин, така обещания Масия алейхиссалату вассалам каза. Втория халиф разказва, че обещания Масия алейхиссалату вассалам разказваше, че ако някой човек мисли, че в молитвата той не може да плаче, тогава той трябва опитва да плаче. Ако така той ще опитва, тогава той има това нещо в своето сърце. И обяснявайки тези неща, той казва, че понякога имаме неуспех и имаме проблеми от враговете. То е само заради това, че имаме такива приятели, членове, които не се молят правилно. И днес има също такива ахмади, които не знаят как да се молят и те не знаят какво е молитвата. Те разказват за революция, но те са слаби, не се молят. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че молитвата е така, че човек да умре. Той разказваше, जो मंगे सो मर रहे, जो मरे सो मंगन जाए. Това означава, че ако искате, питате и искате от нещо от Бога, тогава така да станете, както ще умрете. Докато той няма да бъде такъв човек, тогава той няма
това състояние, как да се моли пред своя Бог. Затова той, ако той знае, че ако аз ще върша тази работа, тогава той няма да търси помощ от Бога. Има такъв начин, че човек да казва на своите приятели, че аз искам да обличам дрехите, помагайте на мен. Или той, ако иска да измие една чиния, той да казва на другите, помагайте на мен. И ако той иска да вземе една писалка, и той няма да казва на другите да му дадат тази писалка. И тази работа, когато той мисли, че аз сам ще върша, тогава той няма да търси помощ от някой друг. Само онзи човек търси помощ, който знае, че той не може да върши тази работа. И от Бога само онзи човек иска помощ, който знае, че той е слаб и не може да върши своите работи. Тогава, плачейки пред Бога, той казва, и така Бог казва, че човек, когато няма да умре пред мен, до тогава неговата молитва няма да бъде прията при него. И човек, който знае, че той може да върши такава работа и изиска помощ другите, това не означава нищо. Но един човек мисли, че той сам ще взема писалка, той няма да търси помощ другите. Или мисли, че тази работа мога да върша, и тогава той няма да търси помощ от другите. Затова неговата молитва не е молитва. Молитвата е само за онзи човек, който е като мъртъв човек, който мисли, че той е слаб. Когато има такава състояние на човека, тогава неговата молитва ще бъде прияти и тогава той ще има успех. Нека Аллах даде възможността на нас, че ние да имаме тази промяна в себе си, да имаме добър характер и да се молим така, както Аллах иска от нас. И нека Бог да даде възможността, че нашите молитви да бъдат прияти при Него. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.